Казвам сега добре дошъл в студиото на Закуска на тревата на скулптора Минчо Тодоров. Повода за неговото гостуване е една покана за днес и всъщност най-вече за следващата събота, защото за днес вече няма места. И така, днес от 10 до 11:30 децата ще рисуват с кого? Здравейте! Първо на вашите слушатели. Благодаря за поканата. Днес всъщност от 10 до 11:30 наш гост в Как така ще бъде не кой да е, Георги Чапкънов Чапа. Той миналата година стана на 80 години и тогава направихте голям празник. Да. Сега също имаш рожден ден, оня ден? Да, и всъщност поканата той да дойде при нас е точно рожденият му ден. Вече казахме, няма места, така че наши слушатели и децата им и да искат да дойдат не могат. Обаче можете да ги поканите за следващата събота, за нещо също много интересно и то жабешко. Става дума за рисуване, урок по рисуване, жабешко пране. Жабешко пране, да, това е следващия ни урок, който пък е посветен на моя любим писател Йордан Радичков. И това е една от любимите ни приказки, която всъщност е част от небезизвестната му детска книжка, която се казва Малки жабешки истории. Моята дъщеря много обича жабите, покрай тях и самите приказки, които се разказват в тази книжка. И всъщност идеята беше тази приказка да я разкажем на децата и тези, които не обичат жабите, пък може пък да ги заобичат, а пък тези, които ги обичат, ще ги заобичат още повече. Той казва, между другото, Радичков, ние възрастните сме оклеветили блатото, а то кипи от живот. Исках децата да се научат без предубеждение да се отнасят към пъстрото му население и да усетят колко прекрасна е природата. Колко съвременно звучи това послание и днес, като отношение към природата? Той според мен много неща ги е написал предварително. Ето сега, например, да вземем книжката му за ние връбчетата. Връбчетата намаляват драстично и не случайно има едно такова броене на връбчета, което се случва в цяла България. Причините за това нещо са много, но ето неговите любими герои изчезват. Какъв е смисъла в това да се преподава на децата рисуване при положение, че повечето от тях естествено няма да станат художници? За мен смисъл е всяко едно дете, без значение кое е то и откъде идва, да натрупа една базисна обща култура. Това значи, че то трябва да знае някакви минимални неща, които всеки един човек, всеки един българин трябва да знае. Давам ви прост пример. Дори и в така добрите културни семейства, които са в България, много малко деца знаят дори кой е майстор. Това се случва и аз имам наблюдение от последните 10-12 години. И аз се опитвам да им разказвам на тези деца за художниците, показвам им техники и естествено един много мъничък процент от тези деца ще продължат да рисуват или въобще да се занимават с някакво изкуство. Не е задължително то да е рисуване. Но поне да чуят кой е майстора, кой е Генко Генков и много други. Организирате уроци по рисуване в присъствието на художници, разказвате приказки на автори, чието герои ще рисувате и освен това водите децата на изложби. Точно така. Идеята е децата да видят, че урока не свързва само с това аз да им разкажа нещо и те да трябва да го нарисуват по възможно добрия начин. Всъщност това да си художник има много различни аспекти и изложбите са едно от тези неща. Ето миналата година посетихме изложбата на Чапа в двореца. Ще повярвате ли, че една такава изложба, която хората биха казали, че е за възрастни, децата не пожелаха да си тръгнат. Останахме доста по-дълго и всъщност техните родители, някои от тях влезнаха, защото нямаха вече търпение да си чакат децата, а пък някои просто чакаха отвън, докато излезе. Какво представлява вашата програма от тук до края на годината? Колко художници вече сте планирали да поканите на вашите специални уроци? Първо ще кажа, че не каним само художници. Канили сме страхотни художници, но не само художници са в програмата. Идеята е въобще на новото ни място, което се казва Как така. Идеята е там да идват въобще хора, свързани с културата, с изкуството. Пред годините сме канили доста биолози. Миналата година, например, имахме страхотен гост Христо Пимпирев. Няма да издам, имаме със сигурност до лятото имаме така няколко много интересни госта, но те не са художници.
Идеята е хората да могат да се срещнат на живо с интересни хора, които са свързани по някакъв начин с нашата култура. Да могат да ги видят, да се запознаят с тях и в тяхно присъствие ти да можеш да направиш нещо интересно пред тях. Те да ти помогнат и така. Преди Коледа в уроците ни за възрастни, защото сега вече правим уроци и за възрастни, имахме 2 страхотни госта. Единият ни гост беше Капка Кънева, а другият ни гост беше Павел Койчев. Павел Койчев ви дойде на крака? Да. И рисува за децата и с децата? Не, тези 2 госта бяха на уроците за възрастни и специално с Павел урока беше по моделиране. И идеята беше хората да могат да се запознаят с него и да видят, да чуят по-точно от самия него едни невероятни истории, свързани с изкуството и с нещата, които той е правил още от самото си начало като дете и от неговите студентски години, вместо аз да трябва да им разказвам за него. И беше много интересно. Как успявате да убедите толкова големи творци да отделят от ценното си време, за да дойдат да общуват с, извинете за думата, лаици? Много интересен въпрос. Може би детските, ученическите, студентските години ми се отплащат. Винаги съм имал едно такова голямо любопитство в себе си да мога да срещна добрите. Някой от тях познавам отдавна, някой от тях познавам отскоро и те знаят, че няма да ги подведа. Павел, не знам нещо да не вземе да ми се обиди, но той много пъти ме питаше, сега кои са тези хора? Сега ще трябва по същия начин той се е притеснявал, това е сигурно. Пред какви хора ще говори, защото обикновено ние художници сме в един такъв защитен режим и се чудиме сега как ще трябва да отговорим на някакви нападки или нещо подобно. И аз го успокоях през цялото време, че всъщност повечето от хората, които идват при нас, всъщност точно на обратната страна. Положително настроени? Да. Това място, как така, се намира близо до радиото. На много удобно място. И така, къде е? Как така? Как така се намира буквално в сърцето на София, в центъра, срещу Националния стадион на канала. Намираме се на булевард Христо Иволги Георгиеви, 85. И всеки, който желае, може да дойде при нас. Идеята на уроците и въобще на културните ни събития, всеки да може да види културата, изкуството, занятите отблизо. На мен такова пространство в София много ми липсваше и това ми беше мечта от почти 10 на години. И съм много щастлив, че най-накрая се случи. Давам още един пример. Всеки месец, 2 пъти в месеца, при нас идват нашите приятели от Чипровци, род Чушкареви, които са най-сериозният килимарски род от чипровчаните. Те са жив род, последния и те всеки месец правят едни страхотни лекции, които никъде на друго място не можеш да чуеш и да видиш. Говори се за историята на килима, за историята на символите в килимите. Имахме урок точно тази седмица, който е за самото багрене, защото ти не можеш да направиш килим, ако преди това не си направиш вълната и ако не си направиш разцветките. И хората при нас можаха да видят как наживо се багри и всеки да багри сам и да опита. Благодаря на Минчо Тодоров за участието в Закуска на тревата. Той ни покани на урок по рисуване следващата събота с заглавие Жабешко пране.